Госпожи, госпожи, господа, членове на АБВ, самишленици, симпатизанти, приятели, добър ден и добре дошли! Аз съм актьорът Даниел Сочев и се радвам, че съм с вас заедно във времето, в което България трябва да направи отговорен избор. Отговорен избор за президент. За президент, с когото всички ние българите ще се гордеем, който мисли за интересите на нацията ни. И не само това, знае начините да ги отстоява. Тук сме, за да дадем старта на една позитивна, честна и, разбира се, успешна кампания. Днес нашите кандидати ще кажат своите идеи, своите виждания, с които ще търсят подкрепата на гражданите, на гражданското общество. Това, което можем да направим всички вие, всички ние тук, е да обединим усилия, за да може техните послания да стигнат до всички българи, до всички български граждани, най-вече до сърцата на младите българи, до онези, които вярват, че в политиката може да има и честна игра в името на гражданското общество, в името на социалната справедливост. Разбира се, тук сме, за да дадем още повече сили и кораж и вяра в победата на нашите кандидати. Защото не е нужно да се убеждаваме, че тази кандидат-президентска двойка е най-силната, най-добрата, най-компетентната, най-интелигентната и, разбира се, най-симпатичната. Ще им пожелаем успех с думи, с музика и с усмивки. Вашите аплодисменти за нашите официални гости. Уважаеми гости, той беше начело на България 10 години. Доказа, че не само е голям политик, но и дълновиден държавник. Каня за слово лидерът на политическа партия АБВ и президент на България в периода 2002-2012 година, господин Георги Първанов. Добър ден, скъпи приятели! Уважаеми съмишленици от партия АБВ, от българските лейбористи и либерали, от ФАГО и от ГОРД, от движение Гергьовден, от партията на зелените, безпартийни, всички онези, които споделяте нашите идеи или ако не, харесвате, одобрявате и подкрепяте двойката Ивайло Калфин и Любо Халачев за президент и вице-президент на страната. В тази кампания, скъпи приятели, влизаме с две обиколки преднина. Първо, защото ние започнахме дълбокия, солидния, тежкия дебат за правомощията, за политиките на президентската институция. Повече от 9 месеца ние дебатираме за това, ясно формулирайки своите идеи, своите предложения, своите работещи политики. Преди всички ние казахме, че на България и трябва лидер за президент, не назначен, не посочен, не придатък на изпълнителната власт или на която и да е партия. И ние предлагаме такъв човек. Преди всички ние казахме, че на България не трябва изпълняващ длъжността държавен глава, назначен от някоя институция или лидер на някоя от партиите. И днес ние предлагаме такива кандидати. Аз съм убеден,
че този път българският народ, българският избирател ще направи своя разумен избор. Защото няма нищо по-важно от това българският президент да бъде знаещ и можещ. Не да се учи в институцията на гърба на гражданите, на гърба на избирателите. Ние предлагаме най-подготвеният, най-компетентният президент на Република България. Човека, който се е доказал като най-добрия български евродепутат и до сега работи заедно с малцина по бюджетната рамка на Европейския съюз за следващите години. Най-добрият външен министър. И това никой не може да го оспори. Човека, който показа, че може да защити националния интерес не само на думи, не декларативно, а в реални кампании, каквато беше тази за Европейския съюз, в реални, конкретни акции, каквато беше спасяването на българите от Либия, осъдените ни сънародници, или пък защитата на кирилицата като третата азбука в Европа, на която да се изписва еврото. Не бих могъл да изброя заслугите на Ивайло Калфин, но без съмнение този човек, нашия кандидат, нашият Ивайло, като дялан камък ще стои на мястото си в президентската институция. Много важно е да видим как трябва да изглежда върховният главнокомандващ на републиката. Се твърдя, че като човек, който е минал през тази институция, че не е важно този човек да може да прави преглед на строя. Няма да прави строева подготовка. За него, за президента е важно да може да се пребори за по-висок бюджет, за по-висока част от брутния вътрешен продукт за отбраната на страната. Да може да реализира контрол върху финансирането, върху разходването на средствата за армията. Да може да защити с личния си авторитет социалния статус на българския военнослужащ. Ивайло Калфин го може. Ивайло Калфин е човекът, чийто глас ще се чува отчетливо, ясно, убедително и в Европейския съюз, и в НАТО. Няма да седи да се крие в ъглите. Ивайло Калфин ще направи балансираната външна политика. Като неделима част от Европейския съюз, отваряща ни към традиционни наши партньори, като Русия, страните на Балканите, на изток и на юг, страни, с които сме имали винаги ползотворни отношения, взаимно изгодни. Господин Калфин беше блестящ, убедителен социален министър. И аз съм сигурен, че в качеството му на президент той ще бъде социално ангажиран. Повече от всеки друг от онези, които днес са кандидати за това място. Защото знае кога, как да помогне, знае къде да наложи вето, там, където законовите предложения противоречат на социалния интерес на бедните, на неправданите. И най-сетне, но особено важно, познавам Ивайло повече от 20-25 години. Мога да кажа ясно, категорично, недвусмислено. Господин Калфин е човек почтен, свестен, а това е дефицит в българската политика. И точно заради това се надявам в негово лице българските граждани да припознаят новия президент. Пожелавам му го искрено на добър час и победа! Таня.
Благодаря, господин президент. Приветствие от инженер Таня Иванова, дама с впечатляващи качества, един от най-младите кметове у нас. И сега внимание. Източноевропейски шампион по мотоциклетизъм на писта. Уважаеми приятели, Калфин президент не е просто име на нашата коалиция. Впрочем, е една от най-солидните коалиции. Калфин президент е призив да променим президентската институция такава, каквато е налагана в последните 5 години. Калфин президент е отговорност за едни силни резултати. Сега е моментът, в който президентът трябва да престане да бъде пионка и бушон в нечи и чужди ръце, а да се превърне в лидер, който обединява населението. Днес трябва да решим проблемите на България тук, а не в някоя чужда страна. Сега не е времето за битки между лявото и дясното, нито за спорове за принадлежността на България към НАТО или Европейския съюз. Сега ние трябва да поемем отговорността да изберем този, който да вдъхне смисъл на президентската институция. Да изберем тези. Казвам тези, защото нашият кандидат за президент, както и кандидатът ни за вице-президент, са хора с безупречна репутация, авторитет и способности. Затова аз, вие, всички ние, през предстоящия месец трябва да положим усилия да не пестим време и средства, за да постигнем резултат, който да допринесе за едно успешно бъдеще на страната ни. Успех! Благодаря, инженера Иванова. Каня за приветствие следващия ни специален гост, доктор Николай Цуцумански, три пъти удостояван с приза лекар на годината. Скъпи приятели, смятам, че господин Калфин е най-достойният кандидат за президент. С неговия интелект, който е неоспорим от никой, неговото достоинство и хладнокръвие в определени политически моменти. За бъдеще и в бъдещата се променяща се политическа обстановка, много важно президента да бъде държавник, който е запознат дори с историята и променящите се политически, тежки предстоящи политически промени. Неговият интелект, достоинство, хладнокръвие ще даде на нацията едно ново възраждане. България е имала винаги много в историята си известни политици. Имало е много. Съжалявам, малко се притесних, господин Калфин, но смятам, че вие ще бъдете в основата на българското възраждане. Извинявам. Благодаря ви, доктор Цуцумански. Приветствие ще произнесе и адвокат Демира Дичева, заместник-председател на Гражданския съвет, юрист с дългогодишен опит. Добър ден, мили дами и господа! Последно време институцията президент се омалуважи. И мога спокойно да кажа, че тя се превърна в един цирк. Не само за нас, българите, но и на международно ниво. И тогава се замислих. Какъв трябва да бъде президента, този, за който аз и вие трябва да гласуваме? На първо място, президента трябва да бъде лидер. Лидер, който да обединява. Човек, който е достоен.
човек, който ще е надпартиен, човек, който ще има волята да се противопостави, да наложи вето, когато народните ни представители приемат закон, който да е в наша вреда. Човек, който може на международно ниво да възвърне вярата в институцията президент на Република България. И когато съпоставих всички кандидати, които са кандидати за президенти на Република България за 2016-та, стигнах до извода, че господин Ивайло Калфин може да бъде точно този лидер. Всички събрали се тук, знаем той какъв политик е. Знаем и не само като политик, но и като човек. Защото преди всичко политика трябва да бъде един достоен човек. А до момента в своята политическа кариера той е показал, че може да бъде достоен. И тогава с цялото си сърце разбрах, че аз ще гласувам за Ивайло Калфин. Защото смятам, че той ще възвърне вярата в институцията президент. Защото той с достоинство ще представлява своя народ на международно равнище, защото той ще се бори за нас. Заради това ще гласувам за него. Гласувайте и вие. Успех на коалиция Калфин президент. Госпожи и господа, думата има господин Любен Дилов от политическа партия Движение Гергьовден, за когото артистичното и патриотичното са печеливши карти в политиката. Здравейте, приятели! Радвам се, че пак сме заедно. Поздравление, че успяхте през дъжда да стигнете до тук. Аз специално, като тръгнах насам, видях един човек, който събираше много странни двойки, помислих, че са кандидат президенти, но после видях, че е с голяма брада и голям дървен кораб. Той просто събираше по две животни от всеки вид. Да се надяваме, че дъжда ще спре. Така ако не спреха, ни върви по вода. Излично е да ви агитирам. Имаме най-добре подготвената кандидат-президентска двойка с най-подходящо образование за тази цел, с опит, с международен авторитет, хора обичани не само от приятелите и от политическите си съмишленици. По-скоро бих искал да я въоръжа с един аргумент, за който може би не се сещате. 14 парламентарни. Знаете, че ние в Гергьовден обичаме простите истини, като стане много сложно. Проста истина, като по-добре малка водка с приятели, отколкото голям бой с полицията. Една от простите истини, която трябва да избираме, президенте, изберете този, с когото стоите най-добре на една и съща снимка. Погледнете кои са другите кандидатури, преценете за себе си, с кого бихте искали да си снимате. Какво бихте разказали за този човек на някой, примерно, ваш роднина или приятел, който от 10, от 15 години живее в чужбина, в Америка, да му правите една снимка по електронната поща и да му кажете, ето това е човека, който ще бъде лице на България следващите 5 години. Много работи този тест. И ще ви кажа защо работи. Защото всъщност ние не се замисляме, но ние всеки ден правиме стотици хиляди избори. От това какво да облечем, какво да я издем, по коя улица да минем, чалга ли да слушаме или рап, коя книга да прочетем. Всички тези избори правят нашите лица, които се различават от лицето на този до нас, който е направил друг избор. И затова президентския избор е важен не само за България. Той е важен за всеки един, който гласува, независимо от АБВ или от Гергьовден или от къде е. От Горд. Важен е, защото той е част от неговото лице. Аз бих искал следващите 5 години важна част от моето лице да бъде Ивайло Калфин. Да работим за това. Благодаря, господин Дилов. Изкуството е богато с талантливи личности, а политиката се нуждае от добри хора. Давам думата на кандидата за вице-президент, професор Любомир Халачев. Здравейте, скъпи приятели, членове на АБВ, симпатизанти или просто хора, които искат в България да има силна и добре работеща президентска институция. България винаги е била държава на духа. Погледнете сега какво става.
агресия по магистралите, агресия в градовете, обезверени млади хора напускат България, за да търсят бъдещето си другаде. Това ли искахме? Не. Когато господин Калфин ми предложи да се включа в надпреварата, той ми каза, аз бих искал в работата на президента да има специална програма, която да е посветена на духа, на културата, на образованието. Защото ние искаме образование, което да дава шанс на младите хора да се реализират навсякъде по света. Ние искаме наука, която да помогне на икономиката да бъде конкурентна в този глобален свят. Ние искаме култура и духовност, които достигнат до всяко малко селце, до всяко градче, за да помогнат на хората да възстановят своя морал, в който основните ценности бяха преклонение пред отечеството, любов към семейството и уважение към достоинството на всеки. За да го направим, не е нужно специално да се молим. Въпреки, че който иска да се помоли, не е грешно. Но трябва да направим така, че нашите близки, приятели, роднини, всички българи да получат просветление на 6 ноември и да знаят, че трябва да гласуват за най-добрият кандидат за президент. Тогава ще имаме успех. Калфин президент и да живее България! Благодаря ви, професор Халачев. Единственият представител на духовността, образованието и българската култура сред кандидат-президентските двойки. Време е да дам думата и на избрания от коалицията от 7 партии кандидат за президент на Република България. Най-подготвеният кандидат, уважаеми госпожи и господа, заради огромния му политически опит, заради достойното му поведение, заради делата, които казват повече от думите. Аплодисменти за Ивайло Калфин. Уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели, скъпи съратници, радвам се, че всички днес сме тук заедно. Ние не сме перфектни, но сме много добри. И понеже аз самия не се чувствам перфектен, ще ми позволите да поканя и жена ми на сцената, която ме познава малко по-дълго от президента Първанов. Сега изглеждам по-добре. Скъпи приятели, преди 5 години си спомням в нощта на изборите след втория тур на президентските избори, обещах на всички нас, близо 1 600 000 души, които за малко не успяхме, да остана и да защитавам тези каузи, за които се бях явил. Да бъдем заедно, това да бъде публично, и заедно да се борим за това България да бъде различна. България да се промени. Днес мога да кажа и да се отчита пред вас, че го направих. Аз се върнах в Европейския парламент и продължих да работя, за да докажа, че българите могат да бъдат едни от най-добрите в тази институция. Аз получих доверието на институцията и докато бях в нея и след това да работя по един от най-важните проблеми. Огромния европейски бюджет, който е за над 1000 милиарда евро, над 1 трилион евро. Дълга 3-годишна работа, в която накрая намерихме съгласие. И днес още представлявам Европейския парламент и за мен е чест това, в една група, която мисли за бъдещето, как да се развива, въпреки че не съм вече евродепутат. След това се върнах в България. Върнах се, за да изпитам заедно с всички вас разочарованието от политиката. Заедно с всички вас да видим как личните интереси, как желанието, ламтежа за власт, как компрадорските чувства надделяват над моралните принципи. Как се създават правителства без да се помисли за това какво са очаквали хората и какво си обещавал на хората след това. Как
жаждата за власт беше по-силна от принципите и от морала. Тогава всички ние се противопоставихме. Всички ние, дали бяхме на улицата или предприехме политически действия, не само показахме истината, но ние създадохме алтернатива. Да, ядосахме някои хора. Но какво значат всички тези думи, с които ни замерят пред моралната позиция, да си честен пред хората и да кажеш това, което мислиш? А не да се сгъваш, да се въртиш във всички посоки, само и само да си запазиш топлото партийно местенце. Всички ние, които сме в тази зала, не сме от онези хора. Ние се отнасяме с уважение към хората, които вървят след нас. Към хората, които гласуват. В града, в малкия град, в голямия, в столицата, на село. Вчера бях в Етрополе, в Правец, в Ботевград. Хората идват с конкретните си проблеми. Разказват за тежкия живот на една жена, която и се намокрил кибрита на гробищата. И казва, че не може да си купи нови клечки. Къде е политиката тук? Къде е примера на лидерите? Трябва ли да приемаме всякакви въртележки и гъвкави позиции? Не. След това ние от АБВ влязахме в правителството. Отново, за да покажем принципна позиция. Влязахме тогава, когато страната имаше нужда от съгласие, когато имаше нужда от политическа стабилност и излязахме тогава, когато видяхме, че нашите принципи, ясно записани в политическа декларация, не се изпълняват. Отново принципна позиция. И за тези 17-18 месеца, които бяхме в управлението, показахме, че могат да се случват неща. От неочакваното от никого съгласие по пенсионната система, през променените правила и повече справедливост в детските добавки. От увеличаването на доходите през намаляването на безработицата. От закриването на домовете за деца с увреждания до откриването на нови социални услуги. От приемането на дълго очакания закон за равните възможности и грижата за и вниманието към тези, които имат трудности, жените в обществото, в политиката, в дома, до защитата на международно равнище на интересите на българите, които работят зад граница. Всичко това го направихме за тези 17-18 месеца и показахме, че политиката може да бъде ефективна. Защо ви казвам тези неща? Защото искам да докажа на всички вас, да покажа, че политиката в България има смисъл. Че да следваш принципи има смисъл. Че да имаш някакви възможности и власт не е нещо, от което трябва да се облагодетелстваш, а трябва да използваш от първата до последната минута, за да постигнеш резултат за хората. За да ви дам кураж, че политиката в България важи. Тогава, когато тя се развива така, както трябва. Аз няма да бъда гласа на народа. Това не е достатъчно. Народът има нужда от алтернатива, не от глас, не от огласяване само. Да, проблемите трябва да се формулират, но на тях трябва да се търси решение. Трябва да се даде решението как могат да се увеличават доходите. Трябва да се даде решението как работещите родители могат да са спокойни за децата си, че имат добра, че се гледат добре, че имат здравна грижа, че имат добро училище. Трябва да се даде алтернативата на възрастните хора, как могат да получат социални услуги или перспектива за повишаване на доходите. Всички тези неща има нужда от конкретни решения. Да, те са в изпълнителната власт, ще каже някой. Само, че президента може да бъде този двигател, който да събере институциите и да ги принуди да работят. Така както други институции. Ето, виждаме, омбудсмана се изпълва със съдържание само с промяната на човека, който е вътре в него. Затова институцията на държавния глава трябва да бъде до хората, да огласява проблемите. Да, да бъде гласа на народа, но да бъде и решението на тези проблеми. Да настоява, да иска, да изисква. Президентската институция не трябва да води войни. Напротив, тя трябва да търси съгласие.
С Народно събрание, с премиер, с министър, с Министерски съвет, с гражданското общество. Но тогава, когато те се отклонят и забравят къде са проблемите на хората и какво чакат хората, президента трябва да застане и да каже: ето тук са проблемите. Първо се съсредоточете върху тях и след това други неща. И тук има място за съвсем различна президентска институция. Президентът не може просто да изчезне от теми като тези, свързани с бежанците и нелегалната миграция. Няма го в момента. Една тема, която има основно дълготрайното решение, външно-политическо. А президента има всички тези правомощия и възможности да участва в международната политика. Той трябва да бъде рамо до рамо с другите институции, за да намерим трайното решение. А не да липсва. Във външната политика президентът трябва да възстанови, да върне обратно достоинството и доверието в България. След всичко, което се случи през последните години, включително през последните дни. Президентът трябва денонощно да работи за това в нашия регион, на Балканите, в Черно море, включително с Русия, да се създават проекти, да се пълни със съдържание сътрудничеството. Ние не трябва да повтаряме евроатлантически мантри, за да се харесаме на чужденците. България трябва да защитава своята позиция. И ние не трябва да преосмисляме членството си в НАТО и в Европейския съюз. Напротив, ние трябва да го изпълним със съдържание. Ние трябва да използваме тези организации, за да отстояваме и да защитаваме своите позиции. Когато го правиш както трябва, има резултат. Както направих преди години и сега на евробанкнотите пише на български. Да, някой път ти се налага да блокираш решение. Но ти го постигаш и знаеш националния си интерес. Много важни теми могат да се поставят и ние сме по-силни, не да преосмислиме, по-силни сме в тези организации. Което не означава, че ние не трябва, напротив, обратното, трябва да търсим сътрудничество в икономическа, културна, образователна, енергийна област. Как можем да се радваме, че ни заобикалят газовите доставки за Европа, че Набуко отиде в Турция и Гърция? Че Южен поток стана Турски поток. Че ние плащаме и продължаваме да плащаме за ядрено оборудване в България милиарди и утре ще плащаме, за да внасяме електроенергия. Как може въобще президента, държавния глава да изразява доволство от тези неща? Точно това са примери как държавата не си знае мястото в международните отношения. И понеже господин Плевнелиев вчера ни посъветва да обсъждаме правомощията на президентската институция. Аз имам една лоша новина за него. Много е закъснял. Президентът ще работи в рамките на тези правомощия, които ги пише в Конституцията днес. Но президентът трябва да постави на обществено обсъждане и законодателството, включително и конституционната система, така че обществото ни да работи по-добре. Той не го направи. Аз ще го направя. Аз имам амбицията президентската институция да излезе от обезличаването, от липсата, от това ние да нямаме институция на държавен глава, а тя, ако случайно се появи, да се сещаме за различни вицове за нея. И аз настоявам госпожа Цачева да оцени работата на техния президент Росен Плевнелиев. Защото за мен е много важно дали се прави поредни опит да се назначи някой, който ще слуша партийния си началник и ще казва всичко е прекрасно или ще промени физиономията на институцията. Ето това е част от дебата, за който настоявам да водим всички публично пред хората. И оценката на досегашното управление, на досегашната роля на президента за мен е изключително важна. Скъпи съратници, ние тръгваме в тази битка с една много широка подкрепа. Аз благодаря на всички партии, които се включиха в тази коалиция. На АБВ, на Обединения блок на труда, на Българска партия либерали, на Гергьовден, на ФАГО, на Партия на зелените, на ГОРД. Благодаря на всички граждански организации, които решиха, че българският президент трябва да работи по различен начин. Ние всички сме голяма сила.
И който ни подцени, много ще сбърка. Горчиво ще съжалява след това. Защото ние не се водиме от партийните повели само. Ние се обръщаме към хората, които мислят. Към хората, които ги боли за бъдещето на държавата си и знаят, че бъдещето зависи от всеки един от нас, всеки един избирател. А не да пратиш там някой и той да ти се грижи за бъдещето. Не, всички нас, всички ние сме важни. Аз благодаря на професор Халачев, че пое предизвикателството да бъдем заедно в тази битка. Няма друг кандидат в друга кандидат-президентска двойка, който толкова убедително да олицетворява българската култура, българското образование, българската духовност. И аз съм сигурен, че заедно с професор Халашев ще направим президентската институция активна именно в тези области, в които ние имаме своето основание за своето самочувствие. Скъпи приятели, ние влизаме в тази битка, за да успеем в нея, за да победим. Нас няма да ни задоволи нищо по-малко от спечелване на президентските избори. Ние не участваме, за да кажем на този или на онзи нещо друго. Ние участваме, защото можем, защото знаем, защото вярваме в България и защото обичаме родината си. И затова няма да я оставим на разни посочени хора, които имат доброто желание. В тази битка всеки един от нас влиза и за съвсем конкретни неща. Това е и моя начин, и начина на жена ми да върнем дъщеря ни, която като хиляди български деца учи из Европа някъде. И ние искаме тя да се върне и да бъде около нас, така както много български семейства. Участвам в тази битка, за да покажем, че в България може да има политика, може да има институции, ние можем да имаме самочувствие и достоинство. Всички заедно ще променим България. Благодаря ви, да живее България! Бюлетина номер 15 за кандидат в президентската двойка, господин Ивайло Калфин и професор Любомир Халачев. Уважаеми госпожи и господа, очертава се една градация своеобразна за АБВ в политическото пространство. Бюлетина номер 13 при евроизборите, бюлетина номер 14 парламентарни избори, номер 15 президентски избори, щастливата цифра. Щастливата цифра на добър час. А и още 15, но този път лалета, макар че не е пролет, от великолепната и чаровна Мими Иванова. Сега, а да се по друг начин, вие знаете как.
хора пея аз. И ти си винаги насреща, до те достига моя глас. И още нещо, още нещо, така ли ще ме помниш ти? Така ли аз ще те запомня? Прожектор отстрани вести и барабаните се гони. 15 палета, на всеки мой концерт, ладлетата прекрасни,